Така, здравейте! Днес ще ви представя една рецепта, която е най-важното, че е Low Food Map рецепта за хора, които имат функционални чревни оплаквания. Така, сега след като сме измили зеленчуците, ще ги измерим. 330 грама моркови, 600 грама картофи и имаме близо 500 грама броколи. Така, това е купата с зеленчуците, след като сме ги обработили, като много важно е, че когато настърваме картофите, трябва хубаво да ги изцедим, защото са много водни и няма да се получи добре блата. Броколите сложих половината, тъй като ще се оказаха доста големи за купата, с която в момента разполагам. И сега остана вътре да сложим 4 яйца, цели. И след това ще разбъркаме всичко, ще овкусим с подправки и ще сложим в тава за печене. Така изглежда вече умесена сместа с яйцата и с овкусяването. Сложил съм и малко маслини каламата за вкус. Намазал съм тавичката и сега ще разтеля и пека на загрята фурна за час и 20 минути на 180 градуса. Ето така изглежда, когато вече се разтеля на тавичката. Както виждате, тънък слой, за да може да се опече. Ето го, изпечен блата. Както виждате, леко е и позагорял отгоре, понеже го забравих с 10 минути горе-долу. Сега, докато е топъл, се още с бри, тъй като сирени бри в рамките на 40 грама е Low Food Map храна, макар че е млечен продукт. Съответно ще разпреда така, че да има може би около 100-120 грама, защото самия блат ще бъде издаден поне на 3 порции, а сега една порция може, както ви казах, да има по около 40 грама бри. А след това ще се сложи плешко филе и всичко това ще се навие като руло. Ето така изглежда вече и с сиреното бри и плешкото и остава да се завие на руло. И ето така би изглеждало яденето в чинията, гарнирано с панак, семена и лимон, леко запарен.